вдигнеш позициите на актьорите. И точно посланието е вътре в танците. Благодаря. Ще опазим. Следващото е там да краси. Добър вечер! Добре дошли, уважаеми гости, скъпи родители и приятели и любими актьори. В житейски си път на всеки от нас има преломни точки. Това се случва днес след една дълго желана неща се сбъдва. През годините при през някои танцови състави, като придобих опит, практика, умение, широк спектър от качества и най-важното, разбира се в неизмерната ми любов към българското народно творчество. Пътешествието ми на света на фолклора поставя основата на моята професионална съдба, която ме доведе днес тук. Следването на пътя на танците беше не само предизвикателство, но изпълнение на моята истина огромна мечта. За мен танците не са просто движение, а начин, заедно с моите танцори, не на просто моите, да изразим любовта си към родината и нейната култура. Както и да вълнуваме душите на хората с вкусното и емоциите, претворени на сцената. Моля ви с удоволствие ви представя нашите гости. Преди всичко искам да благодаря и стоя пред вас с голям трепет и уважение към всички вас. Благодаря на представителите от отдел култура и духовно развитие. Благодаря на господин Маринов, президент на Народния клуб. Благодаря на господин Чавдар Миров, директор на Латвийски театър, на градото Сидия Москва. Благодаря на госпожа Пролет Градова, директор на Университетски конгрес. Много благодаря. Обратна столичка, макар и за кратко време, и може ще даже знаят до 12 години наред. Така че много благодаря, госпожо Градова. Благодаря на госпожа Жестина Мисова Средова, директор на Природно-математическа гимназия, професор Евгений. Изключителен специалист и солидарен човек, никога по никакъв начин не е спирала дейността, емоциите към учениците и разбирането, защото знам, че повечето ученици, независимо от кое ученичкото са, поради участията, които ни имат огромната отговорност. Благодаря
един наистина изключителен човек, госпожа Елена Дебилова, която се казва родата, но и наистина приятел, независимо, че е професионалист за ресурси. Благодаря на госпожа Михайла Дебилова. Изключителен човек и наистина да знаете, че това е не само любител приятел, защото тя се положи за всеки един ученик. Казвайки споделение, тя знае много добре за какво става въпрос. Наистина, позволете ми да специално благодаря на първо време инженер Богдан Тарасов, където община Кошмир. Искам се да съдействие прекрасно решение и за пълното благодаря. Само не трябва живеете думи и човек каза спри, здравето. Благодаря на госпожа Мила Довиевска и на целия екип модел културно пробно развитие. С нея сме работили и се надявам за напред да работим, защото наистина децата са нашето богатство, нашата красота и енергията на нашия град. Освен това, благодаря отново пак на госпожа Права Гранова за доверието и съпочността към нашата институция, защото тя веднага ни подаде ръка каза каквото трябва, за да знаете, че аз съм на среща. И тя го направи безвъзмездно, да за това кратко време. Споменах и господин Чедан Дренов, защото наистина той оказа огромно гостоприемство и доброти за това, което ще се случи сега, през тези, както сега са минути. Благодаря на госпожа Мария Пашева за чудесните условия, които ни представят за петиции, защото ние все още търсим нашия дом, но ние намерихме дома, за който в момента даваме енергия и правим хубави неща. Благодаря на всички, които подкрепиха присъди. Част от тях са в тази зала. Вашето присъствие тук не е едно от най-важните събития на Самбола, а е началото на творческата дейност на над 60 млади таланти. Показва приятелството и добронамерено отношение към нас и увереността ви, че ние ще се справим и се върнем в вярната посока. Стъпка напред смело. Няма да изпитаме. По-смело, по-уверено. Хайде, деца, да видя. Това е вашата вечер. Смело, деца. Когато излязох на сцената, усещах много положителни емоции. Контакта с хората ми вълнение, радост и удовлетворение. Когато съм сама в дома, очаквам много приключения, създавам много приятелства и много споделени моменти. Аз съм Ганислав Руменов, на 22 години и се занимавам с станция от 10 години. За мен сцената е място, на което човек може да изрази себе си, да подели проблемите си и да изкара най-добрите емоции от себе си.
Очаквам от танца в ансамбъл Лосово много емоционални преживявания, много успехи както в България, така и в чужбина и запознат се с много различни хора. Казвам се Димитър Сладър и съм със 7 годишен студентен опит. Избрах тази, защото оценяването към изключително много хареса фолклора и искам да се занимавам с нещо подобно, а на сцената да се чувствам много. От ансамбъла очаквам да градим, да се развиваме, да се забавляваме и да успяваме в новото начинание с заедната премоция. Аз съм Борис Гърков, на 14 години съм. Аз съм Николай Ненов с 9 годишен сценичен опит. Избрах да тренирам фолклорни танци, защото това е начин да изразя себе си и искам да се развивам в тази сфера. Практикувам народни танци, защото ми е хоби и искам да се развивам още в бъдеще. Очаквам от ансамбъл Лосово да видим бъдещето и да опазим традициите. Аз съм Райна Николова и имам 7 години сценичен опит. Аз съм Михаил Михайлов с 3 години сценичен опит. Сестра ми първо се записа на народни танци и след няколко години майка ми искаше и мене да ме запише. От първоначално не исках да се запиша, но сега след 3 години имам много спомени, много приятели тук и сега не мога да се запиша. Танците ми доставят удоволствие и винаги ми помагат да преодолея отрицателните емоции, като ги превръщам в положителни. Когато изляза на сцената, чувствам гордост от това, че предаваме традициите и обичаите, които може да се забравят. На сцената е нещо незабравимо просто. И каквото очаквам от танцова ансамбъл Лосово е да ходим на участия. Аз имам високи очаквания от танцов ансамбъл Лосово, защото това е едно ново начало и трябва да се докажем не само пред публиката, но и пред самите нас, че заедно можем да постигнем всичко. Аз съм Мирослава Георгиева и имам 10 години сценичен опит. Избрах фолклорни танци, защото те са магия, стил и история. Те ме карат да се чувствам жива и истинска. На сцената чувствам хармония, обща цел, защита, но за сърцата ми въртят в един ритъм. Аз съм Лона Христова с 4 годишен сценичен опит. Избрах фолклорни танци, защото обичам българския фолклор и моето хобби да танцувам. Когато идвам на сцената, съм щастлива и горда, защото съм част от този голям екип. Чакам от танцова ансамбъл Лосово. Много успехи, преживявания и да продължаваме само да тренираме. Евентуално очакваме развитие, много прекрасни гипове, успехи и някакво място да има този екип. След емоционалното видео искам да поканя при нас инженер Огнян Атанасов, кмет на община Кюстендил.
Здравейте и от мен. За мен е истинско удоволствие като градоначалник на Кюстендил да присъствам на това събитие, а именно раждането на танцов ансамбъл Осогово с ръководител Васко Василев. Кюстендил е столица на културата в Югозапада. И раждането на този ансамбъл ни дава увереността, че може да вървим към столица на културата в цяла България. Сигурен съм, че съвместно с вас и всички други ансамбли и културни институции на територията на община Кюстендил ще го постигнем заедно. Приготвил съм един символичен подарък, а именно репродукция на нашия именит съгражданин Владимир Димитров Майстора, която е пъстра и много цветна и показва и пъстротата на всички наши професионални ансамбли, които имаме в Кюстендил. И днес те са допълнени с още един професионален танцов ансамбъл, с който да вървим уверено напред и да се докажем като столица на културата в цяла България, не само в Югозапада. Господин Василев, вие бъдете здрави и бъдете така ентусиазирани. Един спомен, превърнал се в копнеж и вяра, поставя своето ново начало. Година е краят на един от най-ярките танцови състави в града ни – Осогово. Оставя след себе си копнеж по споделената радост и наслада и усещането за магия у всички докоснали се до творчеството му. Вярата на един творец, чиято съдба като танцор започва там, с вдъхновение поставя своето ново начало. Представяме ви танцов ансамбъл Осогово. Ако някой не е вижда да плаче сега момента, може да го изяснаме. Наистина, който да кажа малко думи мога да намеря. Наистина това е нещо, което не може само да направи човек. Но много е важна вярата, много е важно това нещо, което си направил и това, което може да ще се случи, защото наистина аз съм човек застанал и не искам да проявя по някакъв начин доверието. Мисля тази сърцателност, както децата, така и родителите, защото, нали знаете, една птичка първо направи. Да, трябва да има вода в лятото, но не е само. Така че искам всичките заедно да тръгнем по този път, който наистина, както казва господин Атанасов, дай Боже, през годините да станете професионален, защото наистина вие сте най-голямата енергия в града. Децата. Така че наистина аз ви се покланям за това, което наистина се случва. Уважаеми родители, на целата всичко се постига с много труд. Време, постоянство и компромис. Но ако има нещо на света, което да има повече смисъл от това, е да държиш хората здраво свързани с корните ни. Докато ги има нашето изкуство, по нашия начин ще има и България. Благодаря ви, че ми вярвате и ми повярвате най-ценното за вас, а това са вашите деца. Скъпи танцори, пожелавам ви да танцувате с лекота и настроение, да създавате образи и картини, които да приковават внимание на зрителя, да го разочароват, когато танцът свърши и да предизвикат интерес и
възхита от следния изигран от вас танц. Бъдете здрави! Бъдете щастливи! Бъдете уникални! Нека нашето щастие бъде българския танц. Това сега е важно и с това ви благодаря за оказаното доверие, на добър път и да бъде как? Танцов? Не сте си научили урока. Пак? Последното щастие? Да пребъде. Амин. На всички си своя певчески талант. Благодарим на уникалната Симона Станоева, че откликна на поканата ни за днес, защото ще направи празника ни незабравим. Веднага след нея ще поставим новото начало на танцов ансамбъл Осогово с три вдъхновяващи изпълнения, с които ще покажем, че пазим традициите, градим бъдещето. Proszę nas
Благодаря още веднъж, ще се малко късна на Видите, чуца, сега настъпи вашия момент. Нека да покажем в това кратко време какво сме сътворили и да поздравим нашите родители и приятели. Моля, задай чудото. Хайде, по-смело. Стъпи се назад, милички. Лекичко, внимателно. Малко ни трябва време техническата част. След това да се готвят дамите за другия танц. Родителите може да се почерпат. Ето тук е нашата сцена. Хайде. Смело.
Лъчица. Минето успешно приема в ансамбъла. Мирни дами, сега ще направим нещо красиво. Една аутентична, може би красива и уникална. Малко ще трябва технически процес. Да споделим заедно красивите ни девойки от двете групи. Трудничко е, знам, но вие сте играли на различни сцени, така че това за вас не е проблем. Моля, бурни аплодисменти. За нежните красиви девойки. Не направо играят така, защото ние сме свикнали да гледаме с уникалното фолклорно си. Напротив, искаме да излезем от рамката ни и да си покажем, че можем и да играем и по този начин. Тоест, фолклора няма граници, а носиме душа и сърце. Вие сте момичета.
Това е мечта. Ами, да ви кажа, че не е лесно да се работи с млади хора. Това са малко без косичка, но това е отделен въпрос. Но, каквото и да е, това е уникална енергия. Както и да е, това са много душици, които наистина там се раздават. Така че една част толкова силно се предава, че дали са по-малки, не, напротив, имат голями сърца. Мили момичета, уникални сте. Сега искам да ви споделя и да покажат едни наистина танцори, които с часове, дни, месеци правихме репетиции, които си казаха: да, господине, ще се справим, айде. И се много надявам това нещо да се случи. Много се надявам да видите нещо уникално, красиво, нещо ново, нов прочит. И нека, момчета, вие се дадете силата да балансирате тези девойки, че да не е тук. Така че моля ви, наистина сме посвети за силата, емоцията и уникалното усещане на браво деца. Say
кратката част. Наистина, танцорите правят името, а не името прави танцорите. Така че това ново начало, този ансамбъл ще е на младостта, на енергията и на удържимата емоция, която предава всеки един от тях. Така че вие сте хората, не е само освен на просветите, а опората не е само с танцорите, както и за мен. Така че наистина ви благодаря и ще помоля всички танцори, независимо които са по-плахи, да дойдат да пристъпват от на тази сцена, която е направена по този начин и да правим една знаменита обща снимка. Защото това е новото начало. Пристъпвайте смело, бъдете телефоните, смело пристъпвайте, вече си имаме Достив дядо, може би. Аз. Не. Еми, евето имам там една певица. Да. Не. Има време. Всичко с времето си. Айде, колички. Някакси клякайте, девойки, на коленца. Айде, смело. Някой да пропусна. Сега е момента. Айде, милички. Айде. Дай Боже да ни стига и даде сцена. И обещаваме пред нашите гости, приятели и родители, че се трябва да има концерт, нали? Обещаваме ли? Не ги чух, ви чухте ли? И Акави Душичка и не знам. Усмивки, айде. Ето това е ново начало. Сега, мили дечица, родители, направено е нещо за вас, да се почерпите, да дадем тост. Те първо започва. Показахме, но ще продължим да показваме. Така че сцената залата е наша. Моля ви да се почерпите, до вашето подготвите.